Добър ден, уважаеми зрители. Благодаря ви, че избирате предаването Делници и телевизия Евроком от името на екипа, който ще работи в следващите 4 часа. Искам да ви пожелая приятни следобедни и вечерни часове и, разбира се, добро настроение с предаването и нашите гости, които ще ми информират по актуалните проблеми от тази седмица, в която беше изпъстрена с доста интересни новини. Започваме предаването в един ден, в който облачността е значителна. Почти на цялата страна вали. В вечерните часове се очакват превалявания от дъжд, придружен с гръмотевици почти в цялата страна. 20 градуса е температурата на въздуха в столицата в момента, до 26 достига в някои региони. По морето температурите се движат между 23 и 26. Температурата на морската вода вече е 18-21 градуса. На 1200 метра 13, на 2000 метра 7 градуса. И ако сега тръгвате към българските планини, направете го с заредени мобилни телефони и избирайте маркирани маршрути, защото планината в този сезон поднася много изненади. 12 юни. Какво се случи на днешния ден през годините? Днес е Световният ден против детския труд. През 2002 година Международната организация на труда обявява деня като платформа за подчертаване значимостта на световния проблем с детския труд и за съсредоточаване на вниманието към глобални действия за неговото премахване. Днес е националният празник на Русия. На тази дата през 1990 година първият конгрес на народните депутати на Руската федерация приема декларация за суверенитета на Русия. На 12 юни 1991 година се провеждат първите демократични избори за президент на страната. С указ на Борис Елцин от 1994 12 юни е обявен за ден на държавния суверенитет. През 2001 година денят става национален празник на Русия. През 1667 година на днешния ден е извършено първото успешно кръвопреливане в света. Французинът Жан-Батист Дени, лекар на Луи 14, прелива 340 мл. Овча кръв на болно момче. 15-годишният пациент оцелява. През 1670 година кръвопреливането е забранено с кралски указ. Ограничението продължава до 1902 година, когато Карл Ландейщайер прави откритието, че съществуват 4 кръвни групи и преливанията стават ефикасни и безопасни. През 1904 година в Солуна е роден Атанас Далчев, поет и преводач, автор на поезия с ярко философски проблематични теми, завършва философия и педагогика в Софийския университет. Сред преведените от него книги са Бунтът на масите на Хосе Ортега и Гасет, Братовчетката Бет на Балзак, Басни на Ла Фонтен, Червено и черно на Стендал, Разкажи на Чехов и други. На днешния ден през 1967 година е приет закона за Държавното знаме на България. Според него Държавното знаме изразява суверенитета на българския народ и държава и е отличителен знак в международните отношения. Националното знаме на България е трицветно – бяло, зелено и червено. Цветовете са поставени водоравно отгоре надолу. На 25 май 1998 година е в сила законът за държавния печат и Националното знаме на Република България. През 1997 година на днешния ден почина Булато Коджава, поет и певец, един от първите бардове в Съветския съюз. Той е сред основателите на жанра на авторската песен. Написва около 200 песни, в които смесва рускоязични, поетични и фолклорни традиции с френските шансони. Доброволец във Втората световна война в средата на 50-те години започва да пише музика и текстове за песни, издадени чак към края на 70-те години. Коджава става популярен
популярен много преди това, най-вече сред интелигенцията, предимно чрез записите, разпространявани от ръка на ръка, както в Съветския съюз, така и в Полша. И сега в студиото, както всеки петък, така и този е Сашо Диков. Добър ден, добре дошъл. Благодаря. Какво да очакваме до вечера? Ами да очакваме, разбира се, нови удари, след като вчера тук при теб имаше своята премиера на моя последен продукт, експеримент, защото аз съм Мъск Джуниор, експеримента с телефончето на господин Борисов. Ние с един прост експеримент доказахме как господин Борисов лъже, че да. От неговия телефон не могат да се получават SMS-и на кирилица. На кирилица. Много лесно стават, но той понеже ни смята за абсолютни дебили. Така се мисли, че всякакви негови изпълнения ще минават. Тая вечер сме посветили сумата неща на неговите действия, думи и така нататък. Сега ще ти пусна нещо, което аз поне съм гад, доказан да. Гад, с моя змийски поглед и така нататък. Това пък откъде го измисли змийски поглед? Добре, змийски поглед и поглед. На времето господин Цветан Цветанов да. Каза, ти си много зъл интригант. И го е казал без камера, разбира се, но... тъй като думите на господин Цветанов трябва да се потвърждават. И стават все по-актуални сега. И все по-актуални да. Стават, както знаем. И затова се стремят да не да опровергавам, а да потвърждавам тази негова оценка. Миналия петък господин Борисов участва в Панорама. Да. Там се кле във всичко най-свято. Преди да участва в Панорамата, в уето на БНТ го причака репортерка на БНТ, на BTV и пред нея той се кле. Всички написаха как модерни, съвременни журналисти, написаха и медии, как господин Борисов се закле, че стотинка не е взел от Васил Божков. Но това дали да, така? Това беше тиражирано навсякъде. Да. Ти си останал и ти с това впечатление. Да. Само, че това не е верно. Е, как? Как ли? Ми казано от националния ефир, изречено. Само, че какво точно каза? Сега гледай добре и се обръщам и към зрителите до вечера. Най-подробно ще го дискутираме. Коментирате, да? Ще го коментираме. Казва ли Бойко Борисов изречението? Заклевам се във всичко най-свято, че не съм взел една стотинка евро или долар от Васил Божков. Дали това изречение, така както аз го казвам, го казва. Да. И сега гледайте и слушайте внимателно докъде стигат клетвите, докъде спира да се кълне и така. И сега сме, като хронология сме го направили. Да, добре. Първо, тук гледаме, защото преди да влезе в студиото на е бил, това е Панорама, фуето, да. Това е фуето, долу, добре позната ни наша родна стара Сам телевизия. Сан Стефано 29. И сега, гледаме и слушаме внимателно. Нито съм виждал, нито съм ги чувал, нито някога по такава тема сме говорили. Аз съм говорил просто да пукна и ако една стотинка, един долар, Васил Божков ме е чертил една курка. Една дълга кура, защото живи такива стотинки. Това е офиса ми в централата, която бяха позиция. И тогава беше с вашата шефа на търви. С вашата шефа. Ай, го е. Не му прави чест. Някой си е позволил. Взима фалиот. Нито знам, нито е споделен с мен и в живота си. Една скура присъствието на вашата ръководство. На най-високо ниво вашата ръководство. В момента.
си зави. Аз се правил, като обяснявам. Кой го го е натиснал? На мен е нито едно стри. Заборавам се, че се визира периода 2017-2019, без кораж, да не си не бъдеш. Знаете ли съм случва с това? Появи ли съм случва? Ами, те си мисля. Или като открива данъци, защо сега цялата тази данъци мисля. За това всеки му си пършва. Аз отговарям за себе си. Към мен и към партията, нито една стотинка към мен е данъци. Факта, който я бъде. Така. Нали, чу последното изречение. Нито една стотинка. Към мене и към партията нито една стотинка не е дал. При да. Това да имаше кръстене и кълнене. Два пъти. Два пъти, ама да бе чули изречението. Кълна се, една стотинка не съм взел. Да, бе, да. Една пура само. Една пура? Да. Само че изречението, за което ти говоря, няма. Тя слушай, като се качва горе в БНТ, как повтаря мотамо същата постановка относно клетвите. Как се кълне, докъде му стига изречението в клетвите и как продължава по-нататък? Да го видим. Аз се заклевам във всичко свято, защото съм много вярващ човек. И не случайно непрекъснато даваме на църквите и манастирите. Защото това е свято място. И на Рилски, и на Бачковски, и на Троянски, на всички. Една стотинка, един лев, едно евро от този човек. Ако някъде нещо може да ми се търси морална или някаква вина, то е, че съм помагал на футбола. Няма, повтарям, една стотинка. Една стотинка. А тези пари да си... получавали ли сте, защото се говорите... Как ще получи пари от Бошко? От Бошко милиона... съм получавал една пура. Една пура и то в централата на ГЕРБ. Това. Нещо да чу изречението, за което ти говоря, нещо да чу завършено изречение, кълна се във всичко най-свято. Не, една, тук нямаше, да. Една стотинка, да. Тук нямаше. Но той предното няма. Да. Или като каза, за мен и за ГЕРБ не съм получил нищо, няма клетки. Няма. А? Няма. Малко си изненадан, колега Колев. Ами така е. Признай си, че не очакваше... Не, но... малко се така стъписах направо. На първо четене всичко кълне се, той е всичко да. Най-светло, само че няма го изречението. Е, това, и затова ти си стажан, защото като млад репортер разследваш и всичко искаш да е точно. Виж колко е... Да. Колко... Плюс това, Бойко Василев, като го пита, ма все пак взели сте пари. Да. Слушай отговора. Как ще взема пари от Васил Бошков? Да, една пора само. Когато питат Горанов, рекетирал ли си го? Въпросът е много... Отговорът на Горанов е много интересен и много любопитен. Да. В стил Бойко Борисов. Имаме ли го тук? Или... Тук го нямаме да. До вечера. До вечера. Паралелите са ужасяващи. Да, ние не можем да покажем сега всичко. Другото, което да. През седмицата така се изпъчи много здраво господин Борисов, че е от, премахнал посредниците на газа и ни газоолигархи им е отнел бизнеса, намалил драстично цената той на газа. И друго, да много трудни бяха тези преговори. А, така много трудни бяха и затова те започнали да го, по негов адрес карикатурите. Да. Тук разбира се за кого има предвид. Да, е как? Сашо Дончев. Говориш с Сашо Дончев. Казвам, Сашо, отговори на тези нападки. И какъв е отговор на Сашо Дончев? Дайте добре. Кадрите, които гледахме на Бойко и на Сашо Дончев. Сашо Дончев казва, отказах интервюта на сумата телевизии. Никакви медии не изяви. Това, което искаме, предозовавам, предизвиквам Бойко Борисов на публичен диспут пред камери, микрофони и журналисти по темата газ, бизнес, цени, посредници, държавно управление. Да, имаме ли запис сега? Не, той ми е дал правото да. От него име да го цитирам. Да. И сега в понеделник ще напишем официално писъмце до господин Борисов. Готов ли е да се яви на този публичен диспут с Сашо Дончев, след като по този начин... Еми, той би трябвало след като ти пишеш писмото да бъде тук в тази телевизия. Кой? Диспута. Не, той иска Сашо Дончев да. Е прав... Публичен, не пред отделна телевизия,
публичен, пред всички журналисти, всички телевизии всички да са поканени. Да. И така. Ето го, господин Борисов. Окей. Знаеш да се пъчиш зад гърба на олигарха, да, който, да. Да, нали, чорбаджията, изедник и т.н. Айде сега да те видим да. Какво става. Той вчера беше и във Варна, Бойко. Това, че беше във Варна, анализираме най-подробно. Във Варна стана нещо, което сигурно в световната история на Европа... Дълго чакаха една колежка, не знам защо. 10 минути чакат една колежка. 10 минути. Премиер, вице-премиер и кмет, ето тук в този момент, себе му казва, ма Даниел още и няма. Да, това е може... фамозната кореспондентка на Националното радио във Варна. Питаха, бе, какво толкова фамозна? 10 минути я чакат изредените хора. Ми каза, тя е така медийното гуру на Варна. Тя аз го гледах внимателно този запис, даже Бойко няколко пъти попита, дойде ли, къде е. Да. И в един момент на 10-та минута, когато вече, на 9-та минута, когато я вижда, че се появява спортния комплекс, започва секунди при това брифинга и тя се присламчва към брифинга. Това е жената, която очевидно, браво на нея, накрая, че си е извоювала такъв статут, без нея, цял премиер, вице-премиер и кмет да я чакат без нея, да не започва брифинга. Вярно е, че на брифинга много услужливо се мята на амбразурата, защото единственият опит за неудобен въпрос е на кореспондента на BTV. Други въпрос... Той даже го преследваше. След това го преследва. Да. Той си тръгна, защото като стана дума за неудобни въпроси, той го тръгна си след малко. Имаме ли звук и запис да чуем звук... малко? Дайте да видим. Дайте да чуем малко. Даниел още не е пристигнал. Самоунижението на варненските журналисти е уникално. Никой, аз ги разбирам, че никой не посмея да попита в присъствието на Бойко Борисов за алкохолно-сексуалния скандал на портник, на неговия кмет в Израел. Нито пък той вече не знам колко месеца не ми отговаря. Няма отговор. Още от ноември миналата година, когато тогава се правеше, че не знае. От тогава знае и продължава да мълчи. Другият въпрос, че до такъв тотално дискретиран кмет като него, да стоиш при такива ситуации и нищо да не кажеш по темата, не мога да промея. Второ, нито един журналист не се осмели да попита, абе, аджиба, Златния булевард, който 3 км струва 120 милиона. Да. Как така? Какво става? При първия дъжд се наводни. И друго, няма и такъв въпрос. Попитаха за канала, за тръба. Третия най- кощунствено примълчан въпрос е за канала и тръбата. От август месец миналата година се трови Варненското езеро, мълчи като не знам какво портних за тая авария. До вечера в предаването имаме кореспондента на Спас Спасов на Дневник. Ще го чуем с на финала, убийствени да. Неща на финала на сегашното включване ще го чуем. Така че Бойко Борисов показва абсолютен гьонсурат да се явиш ти и при първия неудобен въпрос, демонстративно да не искаш да отговаряш. Добре. Да се слагаш на Даниела, да е жива и здрава и така нататък. Така че... Сега, прекъсваме за няколко минути и продължаваме след това.